Здравейте и с прогнозата за времето. Днес на страната ще остане предимно облачно. Значителна ще бъде тя в северните части от страната ни, докато в южните райони се очаква временно разкъсване и намаление на облачността. Температурите ще са в широки граници. Максималните стойности на север ще достигнат 4-5 градуса, докато в южните райони до 8-10. В София през деня очакваме да бъде около 7 градуса. Налягането и днес ще остане по-високо от средното за месеца. В планинските райони ще има разкъсана облачност, вятърът ще е слаб до умерен, а температурата на 1200 метра днес ще достигне до към 5-6 градуса. Предимно облачно ще се задържи времето и в западните части от континента. Значителни валежи се очакват днес над Пиренеите, а също така и над Апенините. Валежи ще има и на британските острови. На централноевропейските страни разкъсана облачност, намаляваща до слънчево. На изток времето остава снежно и студено. При нас на Балканите с променлива облачност. В следващите няколко дни в страната времето ще се задържи предимно облачно с валежи. Утре се очаква дъжд да има главно в северните части от страната ни, но температурите ще са близки до днешните. Неделя и понеделник ще остане облачно с валежи от дъжд главно в Южна България, докато в северните части ще има и сняг. Толкова за сега от мен. Желая ви хубав ден!